Днес ще ви разкажа историята на Биоградина Йованово. История за това как започнахме с продажба на пресни сливи директно от багажника на колата. И как стигнахме до тук. Собствен преработвателен цех, хиляди дръвчета и хора, които ни вярват. Всичко започна, когато с моя приятел и съдружник Ростислав започнахме да купуваме изоставени земи покрай село Алваново. Земи, които повече от 20 години никой не беше докосвал. Беше дива джунгла, но в тази джунгла имаше нещо безценно. За тези 2 десетилетия тя не беше докосвана от конвенционална химия. Именно това ни потикна да се занимаваме с биологично земеделие. Разбрахме, че имаме перфектна, чиста основа, върху която да сътвориме нещо истинско. С багери и голи ръце изчистихме всичко. Засадихме 100 декара орехи и 70 декара сливи. Помагаха семействата, децата и приятелите ни. Но биологичното земеделие бързо ни преземи. Първата беритба изкара няколко тона плод, но парите не покриха дори и разходите ни. Тогава осъзнахме, че решението е в добавената стойност. Да преработим плода сами, но да го запазим чист, без химия и добавки. Направихме крачка назад и се обърнахме към опита на по-възрастните. Решихме да сушим на слънце и възстановихме рецептата за автентичен пестил. Всичко правихме на ръка и хората бързо усетиха разликата. Търсенето порасна толкова бързо, че пазарът ни принуди да направим следващата крачка. Кандидатствахме по Европроект и построихме нашия собствен биологичен преработвателен цех. Цехът вдигна качеството и производителността многократно. Точно тогава обаче природата ни изпита отново. Черната златка ни атакува и унищожи стотици дървета. Като биопроизводители със съвест, ние не извадихме отровата. Гледахме как вредителят ни превзема и знаехме, че трябва да променим подхода моментално. Преди 2 години интегрирахме биодинамично земеделие. Спряхме да се борим с природата и започнахме да отглеждаме нашите градини синхрон с нейните закони. И природата ни се отплати. Тази година, благодарение на биодинамиката и перфектните условия, градината ни е пълна. Клоните буквално тежат от плод, който съвсем скоро ще оберем. Извървяхме целият този път без преки пътища и без компромиси, за да гарантираме едно – чиста храна и чиста съвест. Бъдещето на Биоградина Йованово е светло. Бъдете част от него.